Сега минаваме покрай Неапол, ама фащаме магистралата за Салерно. Така фактически го обикаляме сега Неапол тук. Иначе сме снимали навътре в Неапол. Типично такова... Е, тази сграда каква е готина наистина. Не мога да стигна. Точно 7:30 сутринта, 8 градуса, доста хладно за Неапол. Тук не знам всъщност някога дали е падал сняг. Много е топло по принцип. Тук лятото не се диша. Много е же, страшно же. Аз в Рим съм бил преди 2 години. При три фактически лятото веднъж. Абе нощеска беше 1-2 часа, през нощта беше 40 градуса. Не се диша, е така, не мога да си вземеш въздух. И си спомням, бех пред камиона тук, масата, стола, то не мога да спиш от жега, уникална жега. И си бех наприл таратор и пица и пържени картофи. И някакво младо момче, тук неаполитанец, а това беше в Рим, и ми подари, защото аз тогава нямаше никакъв диск в това, и един колега ми даде един диск с някаква чалга там, ама поне нямах никаква музика, никакъв диск нямах с музика, и един и същи диск го въртех 100 пъти, бех научил там Малина, Капина, всичките ги бех научил. И то пича донесе ми снимки на жена му, такова. Вика, бе, там много хубава музика ваща, бе. Вика, това българска музика ли? И аз викам, българска. И той, моля ти се, бе, дай ми го тоя диск, дай ми го тоя диск. И ми носи един диск с неаполитанска музика. Той нека е тука са при мен е тоя диск. Та аз му го дал хония и пича возеше дини в едни големи такива съндъци с хладилно ремарке и ми донесе една огромна диня, качи се горе в камиона, измъкна една диня и това си го спомням, значи, ама беше след полунощ със сигурност и беше 40 градуса, не се диш, а тук в Неапол пък не знам колко е било точно тогава, щом в Рим, където е по-на север, беше толкова. Така, това е магистрала 30, вече пътуваме посока Салерно. Имам още 310 км до адреса. Ай, бандата, после ще снимаме пак. 4 минутки от покрай Неапол. 5 март, вторник сутринта. 7 градуса. Стана 7:33 минути.